Познаваме 5 начина да защитим косата си. Да избягваме топлинното оформяне, боядисването, прекомерното стилизиране, лошите атмосферни условия и грубото разресване. Но какво се случва в действителност? Знаем, че не можем да избегнем всичко това, а и не е толкова лесно. И тук науката идва в подкрепа на косата ви. Увреждането на косата се натрупва постепенно чрез ежедневните навици и въздействието на външни фактори. Топлината, стилизирането, боядисването и ежедневният контакт с външни агресори отслабват вътрешната структура на косама. С времето косата става по-малко гладка, по-малко устойчива, по-малко жизнена и по-склонна към накъсване. Външният вид е само част от картината. Начинът, по който косата изглежда отвън, се определя от нейната структура отвътре. За да разберем възстановяването, първо трябва да разберем къде започва увреждането. То започва вътре в косама, там където се намират връзките, които му придават здравина и устойчивост. Тези връзки са от съществено значение, а ежедневното излагане на увреждащи фактори може да ги отслаби. Цялостният подход на Ревалид към възстановяването на косата започва с възстановяване в дълбочина и подхранване. Като укрепва косата отвътре, той помага за изграждането на устойчива структура, която я предпазва от бъдещи увреждания всеки ден. И накрая резултатът е коса, която изглежда по-силна, по-здрава и изглежда естествена във всяко движение. Не просто се борете с увреждането. Дайте на косата си точно това, от което се нуждае, за да бъде здрава и жизнена. Открийте Ревалид ефекта.